Добре дошли на нашата обиколка на сглобяемата къща за Гени Алмаз в Ловеч, България. Тази сглобяема къща е 55 квадратни метра. Нека да разгледаме всекидневната с кухня от 27 квадратни метра. Както виждате, всекидневната с кухня от 27 квадратни метра може да се използва много удобно. Ако искате, нека сега да разгледаме и другите стаи. В другите ни стаи ще има една спалня от 10 квадратни метра и още една от 14 квадратни метра. Тук също виждате как се използва климатикът. Нека да разгледаме спалнята от 10 квадратни метра. Както виждате, в спалнята от 10 квадратни метра лесно можете да поставите двойно легло, гардероб и също така едно работно бюро. При сглобяемите къщи брутните и нетните квадратни метри са много близки една до друга. Затова е доста практично да разгледаме спалнята от 14 квадратни метра. Тук е двойна, доста просторна стая с гардероб, светла и, както виждате, с еркер. Всъщност стая с прекрасен дизайн. Тук има и баня от 4 квадратни метра. За подробности можете лесно да се свържете с нас на този номер и на този уеб адрес. Бъдете в щастливи дни, в щастливо бъдеще. Уважаеми, виждате колко красива и функционална е дори банята от 4 квадратни метра. Довиждане, пазете се!